Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Да направим самолет или какво? Айде самолет! Самолет! Това вече можем да го направим. Така, няма да правим писта, за сега няма да правим нищо. Взимаш бяло. Защо да не правим писта? Защото така! Самолетът е най-важен. Добре, във въздуха ще го направим, нали? Ми да, ма не, издигни го ти, аз ще почна да правя пода на самолета. Не, нали, не, знаеш? Не, не, чакай, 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 чакай. Брат, пускай го този бе! Това ще бъде като небе, ето така. Айде, okay, вдигам го нагоре. Ето на така височина. Така е добре, бе, така е добре. Е, така, е, така, е, така. Да, аз правам. Стой, да го преценя. Така, ей толкова е достатъчно. Да, стой, прави го три настрани, е така. Е, най-отпред ще бъде по-малко. Не бе, виж после как ще го направиш. Стой, брат, не мога. Ето така. Както истински съм бъде, бе, човек. За да, ама дай просто... вътре, дай вътре да направим местата, стой. Брат, няма да правим вътре нищо. Трябва да има интериор, за да спечелим. Ето така. Добре. До тука. Няма да има много седалки. Знаеш какво аз ще се взема с предната кабина? Окей, ама как се копира? Как да избира седалки? С middle mouse бутона. Да, така. Направи го. Това ще бъдат пилотските места, като... тук ще добавя... Чайте сега. Бутончета. Значи едно бутонче отгоре. Абе, това защо се завъртя? А той другото, окей. Okay. След което ще сложа две ръчки. И... какво друго? Монстър, кажи нещо за управление, човек. Лостове, копчета има много. Чакай, ей такова нещо, ако мога да добавя. Да, ей това! Изглежда доста якичко. Ето тъй... На самолета ме качи. Да са повози, бай монстъра. Нали знаеш какви са педниците? Какво е така са педница, бе? Не така. Добре де. Става, не толкова зле. Отвратителна е. Споко, не се притеснявай, душко. Брат, ти са ти, какво правиш ти, бе? Махай ги тези. Защо имам стъкла? Отивай да правиш, отивай да редиш, дразниш ме. Брат, супер е! Добре, аре, аз ще се доредя тука. Е. Ето така е правилната чудесия. Това е Майнкрафт, няма правилна чудесия, както си го направиш ти? Да, и ти го направи грозно. Така... тука запълваме. Супер. Стой, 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 стой! Добре, и така става. Давай. А бабата, аз почвам крилата? Давай, давай, да. Почвам крилата. Можеш ли да го копираш после? Еми, не знам, знаеш какво аз ще направя задните? Ти си го копирай. Ама аз съквам в копирането. Е, брат, ти какво не съкваш? Еми, в такива неща, дето трябва да реда бутони, съквам тежко. Стой сега. Купчета да не бутони. Това не трябва да го има. Добре, това ще бъде до тук. Като тази част трябва да бъде най-най-най-най високата. Ето така. Опала. Това тук беше наобратно обаче. Сега ще го поправим. Ето... Така, хайде, хайде, хайде. Супер. Абе, ще се справим. Споко. О, стана чудно. Брат, напри му двигателите. Стой. Стой. Ти копирай само крилото, аз ще направя двигателя отдолу. Окей. Okay. Ето... Ма къде почва крилото, аз се му гравия от тук. След което ни трябва, може би, ето такова нещо или не. Ей, това ако мога да го завъртиш, ще стане чудно. Брат, колко настрани трябва, виждаш ли?
чакай малко, аз се вземам с друго в момента. Оф. Ето така. Абе не, ужасно стана това, не ми харесва, приятел. На мен пък ми харесва. Да, но да ти харесва, защото ще боли. Копираш ли крилото? Опитвам се. Така, този двигател трябва да бъде на 3. Опаля, така, 1, 2, 3. Мале. До тук ли трябва да е? Не. Човек, нямаме време, една минута. Трябва да го прекопираш възможно най-бързо това крило. Добави му и лентичките. Опала, опала. Хайде де. Така. Оп, готово. Стой, ще му направим ти. Така. Накъде сме без пилоти обаче? Гледам насам. Знаеш какво? Аз влизам вътре и тук ще направим отделението. Ето така. Мале, имам 15 секунди. За да напълним този самолет. Ето така, хайде, хайде, хайде. Мале, напълних го целият, човек! Какво направи? Ау, какво е това нещо? Някакъв динозавър. Мини самолетче. Самолет и лодка, защо? Този е без крила. Отново самолет без крила. Защо бе, хора? А, той още не е полетял, ама няма и да полети. Охо! Елероните му не ме кефят, твърде са голями. Мале. Това е супер, не. Няма двигатели, няма двигатели. Падай. Ми да, няма двигатели. Е, два самолета е бойни пътнически. Бойния ме кефи определено повече. Да, доста як е. Това е просто пустиня. Тук се е разбил самолет. Ето го и нашето самолетче. Какво е това? Самолет това с прасета. Е това е гасеница. Това е превозът на бъдещето. О, човек, спечелихме! Найс. Мале, с колко точки? 154! Мале, човек, това е рекорд! Браво. Супер хиро. Аре да направим Спайдърмен. Не, няма как да го. Не, аз дори не знам Спайдърмен как изглежда. Смисъл, знам как изглежда, но не мога да го издокарам. Монстър, знаеш какво? Знаеш какво? Монстър, монстър, монстър. Гледай нещо, гледай нещо. Аре ще направим Спайдърмен. Гледай са, гледай, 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 гледай. Това ще го спечелим. О, ще стреля паяжинка ли? Не. Това не ми дава. Реди целият плот с такова. Само с това. Първият ред го нареди целият с паяжина. Остави другото на мен. Червено и синьо. Абе, брат! Какво направи, бе? Просто реди върху него, бе! Безобразно, с кое копче се реди, бе! О, брат, сериозно ли? Брат, цъквам на Майнкрафт, аз дори не гледам какво цъкам на мишката. Лошо ми от монстъра, честно. Нали няма проблеми, ако стърчат някой? По-нависоко. Ами, зависи. Ще трябва да ги отрежа. Да, е, това трябва да го отрежа. Така. Хора, не знам целият костюм на Спайдърмен, ще направя този, който знам горе-долу като пижама, дето седи. Бате е син и червен. Че... Бате, аз го знам по-добре, дори не съм му фен. Не ме интересува. Фен бил той на Спайдърмен. И аз и аз да не кажа какво. Така. Започваме му тялото. Направих му краката по... Какво? Добре, почвам да ти помагам. Чакай. Ще му направя краката. Това са му краката тук отзад, нали? Да. Ако искаш ги доуправи там, напри някакви детайли, защото няма да ни стигне време. Ма трябваше да сложиш още паяжина! Абе, я си слагай ти паяжина, абе, бате, то да не се къпе в паяжина. Еми, аз това исках да направя, да лежи в паяжина. Абе, ти урети си, бе, чу. Ми, нали е паяк? Не е паяк, ухапал го е паяк. Еми, нищо. Оп, така. Васе, доверяваш ли се да направя коремчето? Чакай, не, аз ще му направя коремчето. Брат, не. Няма не.
хвана. Готово, това му е логото. Няма как да го направя по-хубаво. Зали се за едно гъще ризон носи. Какво? Абе брат, закъщи се опая жината! Внимавай ти да не станеш паяк! Нема да се очуди. Чудовище паяк. Оп, оп. Бах ти пухата глава има това. Оп, оп. Направи му жълти ученцата, бе. Чакай, бе. Не бели, бе, трябваше бели да му... Абе, тъп, ти урет ли си, бе? Бели ще ги направя, безпокойно, чакай, искам да ги докарам. Не, бе, не! А, да, а, така, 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 така. Добре, добре, добре. Разбра ми идеята. Стой сега да си го копирам. Ето така, запълни тук бялото. Ай, сега ще му допрем главата. Брат, дай ми... Чакай, черничко ми трябва. Ето така. Имаме 2 минути и 40 секунди. Окей, достатъчно време имаме. Супер. Абе, стана доста як. Може и това да го спечелим. Това прилича на Deadpool повече, отколкото на Spider-Man. Да. Нищо. Тук обаче ще добавя малко детайли, защото малко ми се сливат цветовете. Ей, тук червеното с пода ми се слива. Знаеш какво? Смени пода. Той е под се слива с малко с Spider-Man. Ето така ме кефи, не знам защо, така ще го направя, не ме интересува. Нека добавим и тук. Тук на ръката. Тук. Добре, трябва да му направим ръце обаче. Аз ще се погрижа. Монстъре, моля ти се смени пода. С какво? Ми, не знам, черно. С нещо друго, което се отличава. Той, имам идея. Ето това ми харесва, мисля, че ще е добре. Това пак се слива с него. Не, чакай, не, той имаше синьо, верно, по него. Стой, ето го. Майко мила. Аре бе, Селяндур. Това не е добре също. Така, боже господи, един пот не можеш да избереш, бе човек, нямаш грам вкус. Има много добър вкус, много по-добър от твоя васен, не говори. Ето, не изглежда. Добре. Така, другото нещо, за което искам да... Чакай, ще сложа още паяци. Служи паяци. Как? Има яйца на паяци, служи ги. Еми да има, не знам къде да... Добре, служи цветове върху ръцете му, за да не са чисто червени, бързо. Не, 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 не така, бе, човек, не така. Добре, слагай, слагай, преги ти. И двете еднакви, аз ще слагам паяци, бързо. Така, ще сложа различни паяци. А, чакай, това е грешно, синьо, стой. Ох, чудесно, аз разчитам на тебе, ти един свят не можеш да цениш. Абе, я не ми говори да се правиш на интересен, я тихо. Чш, ще мълчиш. 30 секунди. Какво правиш, бе? Така. Брат, къде си, бе? Тук съм, бе. А, добре. Стой това тука. Готово. Еми, това е нашият Spider-Man. Прелест. Да видим другите какво са направили. Чай, това трябва да бъде Iron Man и момиче. Това не е Iron Man, каквото ти ми кажеш. Какво е това? Не мога, чакай да отида отпред да го видя. Опит за друг Spider-Man? Това е... Е, това вече не е супергерой. Полицай? Това е... Това е момче, което се мисли за супергерой. Бате, защо всички правят спайдърмени, бе? Няма... Това е още един спайдърмен, който се бие с Хълк. Айде още един спайдърмен. Да, с некви и да не ти казвам какви неща. Ама това нещо няма лице. Охо, Дедпул. Само че леко е кривнал тоя. Бате, виж го, Спайдърмен стреля паяжина по... Чек, виж му ръцете! Супер прасе! Какво си ти сега? Я да те видим. Батман! Това какво е? Не знам, нямам идея. Удри! Втора победа! Колко имаме? 169 точки! Мари човек, днес ги разбихме направо. Аз се викам, ще има един нормален клип.
Хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи, както и канала на Монстъра, може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте и бабай!